Какъв народ? Наруши правилника, но излезе и го заяви. При мен Самира Баджева и Максим Бехар, с които започваме да анализираме това, което видяхме през последните два дни в парламентарния живот на България. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Добра новина ли е, че в крайна сметка имаме вече председател на Народното събрание и работата по същество на депутатите може да продължи? И какво ни показа целият този процес? Първо ни показа защо има такъв резултат на изборите. Как като гледат това, което се случва в парламента, например, последните два дни, защо хората да излезнат да гласуват? Какво точно да ги мотивира, да ги стимулира? Има нещо, което е положително, някакъв пример ли да видим? Какво? Те не могат да се разберат за елементарни неща, не си говорят. Как да бъде друг резултат? Хората просто им казват, вие не се интересувате от нас, ние не се интересуваме от вас. И си остават в къщите и не искат да благоволят да пуснат бюлетина за тях. Но все пак на мен ми хареса начинът, по който ИТН отиграха тази ситуация. В техен стил, шеговито и остроумно, подкрепяйки всички номинации. Всъщност така се стигна до избора на Рая Назарян, като те подкрепиха абсолютно всички издигнати, номинирани и накрая, разбира се, с гласовете на ГЕРБ и ДПС тя беше избрана. Да, добре е. Има такъв народ. Добре е, че е избрана, защото така дори да има избори на есен, което аз твърдя и то тук и в това студио сме си говорили още от доста отдавна, може би от една година. Пак трябва да има председател на парламента, за да се завърти процедурата. Това, което видяхме днес, беше един много временен хепи-енд. И като че ли, ако някой си отдъхнал от цялата тази смешна процедура, всъщност това са само 20, 30, 50 души вътре в залата. Първо, всички тези, които наблюдават избиратели, най-общо казано, цялата тази комедия от вчера в Народното събрание, едва ли разбират за какво става дума, едва ли се радват чак толкова много, че са отишли да гласуват за тези хора, но това, което днес се случи, представете си, че има един лабиринт, не виждаме никакъв изход от този лабиринт, това, че първата вратичка се отворила и ние сме влезли вътре, след това вече никой не знае какво следва. Аз смятам, че ще има правителство, защото първо вътре се играят някакви голями такива междупартийни и междуличности, преговори, разговори и отношения. И второ, България трябва да има едно правителство, което трябва да е стабилно. Защото всички тези хора, които сега виждаме да седят по банките, някои от тях на място, някои от тях абсолютно извън времето и пространството, въобще не знаят къде се намират. Всички те обещаваха, ние за България най-доброто, като почнем от най-голямата политическа сила ГЕРБ до величие, голямата изненада на изборите. И всички те говориха, че ние за България, ние за България ще дадем живота, ние за България всичко. В един момент влизат в една зала и почват да се обиждат и да се карат и да ти говорят за изчегъртване и някакви такива глаголи, които са абсурдни. Ще има правителство, дано бъде по-дългосрочно, дано оцелее. И дано към света бъде изпратено послание, че в България може да се инвестира, че в България може да се прави бизнес и че в България хората, тези, които гласуват, могат да живеят по-добре. Те не могат да живеят по-добре, ако ние продължаваме да наблюдаваме цялата тази комедия. От тук нататък, понеже се хващам за думите на господин Бахар, тепърва всичко продължава. Тоест, това е един епизод, слава Богу, кратък, по-кратък, отколкото можеше в действителност да бъде. Но отиваме към втория епизод и това е продължаване на преговорите. Старт на консултациите с президента. Какво прогнозирате, че ще се случи? Лично аз, чисто журналистически, от това, което чувам, сякаш повечето формации са на хипотезата избори, отколкото съставане в действителност на кабинет и полагане на усилия за това. Това, което аз виждам, имаме трим алфа мъшкари на терена, от които чието его зависи какво ще се случи в крайна сметка. Това е Борисов, това е Певски, това е Слави Трифонов. Те държат решението, но никой от тях не иска да отстъпва, защото електоратите им внимателно следят и ги гледат. А ГЕРБ загубиха
140 хиляди гласа. Да. А ДПС спечелиха, но при още едни избори на есен със сигурност няма да постигнат същия резултат и ще бъдат по-зле, отколкото бяха в момента. Постигнаха наистина успех като втора политическа сила, но това едва ли отново ще се получи. ИТН спечелиха, всъщност бяха едни от малкото, които спечелиха и те си върнаха част от електората. Аз мисля, че ако те в момента влезнат в правителство с ГЕРБ и ДПС, ще загубят своя електорат, може би даже партията ще приключи. И заради това те също са твърди в това, което казват. Аз вярвам на и на Трифонов, и на Тошко Йорданов, това, което повтори сега, че те искат третия мандат и тогава ще създадат правителство, няма да експертно и няма да подкрепят първите два мандата. Вярвам, защото ние го видяхме Трифонов два пъти. Той печелеше изборите и два пъти нямаше правителство. Като тук мандата при тях е под голям въпрос, защото третия мандат го решава президента, на кого ще го връчи. Да, но да кажем, че президента реши в името на да има правителство, да им го даде. Няма да видим правителство с първите два мандата. Това е моята прогноза, понеже А възможно ли е първите две големи формации да подкрепят правителство с трети мандат? Лично аз смятам, че ще има правителство с първия мандат. Защото тези алфа политици или бих казал псевдомашкари, дори те според мен се разбрали вече. И няма никаква причина да гласуват по този начин, както днеска гласуваха, ако няма между тях договорка. И това за мен е най-добрият вариант за България в момента. Защото ще има ясна и точна коалиция. Няма да има така наречени в големи кавички слагам сглобки и всякакви други измишлени, които предполагат някакви договорки при затворени врати и с неясни условия. Ако имаме такова правителство и има ясна коалиция, не виждам причина да няма. Гласували са хората, получили са резултатите, които са получили. Дано това правителство, ако се случи, да има ясна икономическа програма и да се върне на моята любима тема, дано изпраща към чужбина, съответните към Европейския съюз, към другите големи държави, съответните послания. Елате в България, инвестирайте, правете бизнес. Искаме да живеем по-добре. Не виждам никаква логическа причина това да не се случи. Сега, в крайна сметка, може да се карат. Хората се карат, понякога в едно легло спят и се карат и не се понасят. Какво остава? Политически различия, финансови очаквания и всичко останало. Дори да влезем обаче в тази хипотеза за правителство в първи мандат, която тя стои на масата, безспорно, сред вариантите е. Доколко обаче устойчиво би било едно такова правителство? И изключва ли такова правителство с първия мандат и избори на есен? Устойчивостта е химера в момента в българската политика. Изобщо за нищо не бих казала, че е устойчиво. А тук има един феномен, един фактор, който ние забравяме, но според мен е на който разчиташе Борисов страшно много. И това е международният фактор. Понеже има война близо до България, понеже има сложна геополитическа обстановка, заради това той, както беше натискан да бъде да подкрепя предишното правителство под формата на сглобка, така очакваше от същите фактори да натискат сега ППДБ да подкрепят Борисов. Обаче това не се случва. Според мен причините са много, най-вече защото се надценява този международен фактор, доколко той се намесва в българската политика. Иначе те играят тази карта. Нали? Ето казва, трябва да има евроатлантическо правителство и така нататък. ПП и ДБ изобщо нали, не искат и да чуят по този въпрос. Явно не са казали на тези, които може и да са им казвали, че това, което казва Максим, трябва да има правителство, да са казали няма как да има правителство този път с нас и правилно. Те трябва да бъдат в опозиция. Те трябва да си платят за всички грешки, които направиха, защото иначе по никакъв начин не могат да възстановят доверието на избирателите. И според мен той е безвъзвратно изгубен. Да кажа само за нашите зрители, в момента виждаме и вече избраните заместник-председатели, Росица Кирова, видяхме Драгомир Стойнев, не ги казвам по ред на партиите, Цончо Ганев, Андрей Чорбанов.
Русица Кирова я казах, Йордан Цонев от ДПС, Виктория Василева от Величие, Драгомир Стойнов го споменах от БСП. Това е целият състав на председател и заместник председатели на 50-я български парламент. Виждам, че на няколко души им се сбъднаха сенищата да стоят на трибуната. Какви са финалните ви думи обаче по отношение на тези политици, на тези депутати, които виждаме сега в сградата на Народното събрание? Какво трябва да знаят тези хора? С оглед избирателната активност, пуснахме и анкета в социалните медии на телевизията с въпрос какви са очакванията към българския парламент. Искам да ви кажа, че очакванията хич не са розови. Напротив, те самите хора прогнозират, без да са строги политически наблюдатели, политолози, социолози, че гледаме към избори на есен. Лора, имаме три основни играчи в момента, които избраха председателя на парламента и вероятно имат шансове да направят правителство. Всичко зависи от желанието на тези три играча, главно най-голямата партия, и това е ГЕРБ. Ако те искат да има временно правителство и да продължава това безвластие и на тях това им е изгодно, ще има отново избори през септември. Ако те искат малко да си спазят думата, мъжката дума, политическата дума, каквато и да е, пред своите избиратели, ще направят всичко възможно да направят правителство, което да може да върши работа в България, за да може те да си изпълнят своите обещания, които са дали на избирателите. Това е голямата въпросителна. Никой, всеки сипе обещания. Изборите бяха само преди месец, по-малко от месец. И всички помниме безкрайните обещания. Тежки клишета. И в един момент всички казваме, сори, отново избори правиме. Финални думи, Мирей. За да дам шанс на все пак така опцията за правителство, на която Максим толкова много настоява, че е възможно. Аз съм скептична. Да, за да дам шанс на това положение, бих казала, че тогава тези доста прагматични лидери, като Борисов, Пеевски и Трифонов, защото това са рационални хора, които умеят да взимат завоите, а трябва наистина да променят нещо. В говореното в момента е прекалено радикално, прекалено неотстъпчиво, прекалено са се заявили и в определена посока и какво искат. Нека да видим дали могат да вземат да направят крачка назад. Само тогава може да се получи. Благодаря ви, мили хора. Изпращам ви от студиото на живо. Не се очудвайте, защото виждам професор Огнян Герджиков вече в студиото. Драго ми беше. И ви очаквам отново. Чакайте само. Хоп, готово. Да. Професоре, заповядайте. Благодаря. Чест е вие да коментирате след нас. Най-опитният тук.